Здравейте, приятели в Нострабет. Програмата на Висшата лига за новата година ни предлага още в първата неделя уникално зрелище. Двубой между Ливърпул и Манчестър Юнайтед, двата най-титулувани отбора в английския футбол. Да, формата на двата състава в момента е безкрайно различна, но това все пак е голямо дерби. Така че ако някой мисли, че Ливърпул може да подцени матча, забравете. Напротив, точно обратното е. Сега Ливърпул ще иска да нанесе още по-тежък удар на противника си. Що се отнася до домакинството на Ливърпул, след загубата от Нотингъм Форест има 8 мача без загуба с 7 победи в тях. Това, което е нужно за да оцелееш срещу Ливърпул на Анфилд, са поне 3 неща. Разбира се, много повече, но поне 3 неща. Устойчива отбрана, който може да играе под натиск дълго време, без да прави грешки. Добро изнасяне на топката от линията на защитата и солидно разиграване именно в линията на защитата и скорост в нападението. Не мисля, че Манчестър Юнайтед може да се похвали с много голяма ефективност във всеки един от тези 3 показателя, освен може би скоростта в атаката. Но поради тази причина ми се струва, че няма нито един аргумент, който да сочи нещо различно от победа на Ливърпул. Просто Мърсисайдци в момента са много по-добри отбори и би следвало да си вземат мача, освен ако не се случи нещо абсолютно неочаквано в двубоя, ранен червен картон, примерно, или нещо такова. Извън прогнозата за крайен резултат, головете над 2,5 по простата причина, че атаката на Ливърпул е безкрайно ефективна. Не мога да кажа същото за отбраната на Манчестър Юнайтед. Естествено, всичко започва с Салах като прогнози, гол, асистенция, удари, каквото искате, може да се избере. Той ще бъде централна фигура в хода на матча. Аз бих добавил гол на някой от двамата полузащитници на Ливърпул, Собослай или Къртис Джонс. Не знам дали и двамата ще играят или само един от тях, но тяхната роля е ключова с тези късни влизания в наказателното поле. И накрая ударите, може би тук някаква малка изненада, под 26 удара, защото Ливърпул след като поведе в резултата, поне аз очаквам да иска да контролира развоя на матча и много прецизно да избира моментите, когато да атакува противниковата врата. Но в крайна сметка победата на Ливърпул ми изглежда без алтернатива.